Така. Трябва да побързам за срещата, че след малко без мен ще тръгнат. Това не е ли килъра? Цеца най-пътна. Евгения! Момчета, Евгения, килъри, какво правите тука? Вие какво правите с Иван и Марс тука? Пратиха ни едно писмо, че трябва да дойдем тука и да тръгнем надолу към басейна. Някакъв нещо, не знам, аз не разбрах, аз не ги слушах много. За някакви много пари разбрах и за това. Ми казаха, че трябва да отида в село Чурка да фана някакъв ферибот за Антарктика. Абе, чух пари и реших да приема. Ама те си по принцип бе, мамо деве. Абе, аре тръгвай. Чуеш ли пари и край? Тръгвай, че... Ще тръгна. Ваня, твоята история каква е? Ворхес, твоята история каква е? Просто се спалнах тук, не знам. Просто спалнах тук, не знам. Вихуисти. Мастере! Какво направи този бе? Аз хода обаче, аз съм тук за парите. И само това. То ни за какво друго да съм тука. Вие кои сте? Не знам. Карай бе, бавняр! Ма ко бавняр, като се буснеш мантинела имаш 4 щупени ребра, кой искаш да направи? Си ги набиш. Малко. Учета, няма никой тежен дей, че спазва ленците. Аз защото ги спазвам те или иначе. Много ясно, че не ги спазвам. Хюстън, малък проблема. Няма проблема. Ти трябва да... Как успя да си обърнеш колата, бе, човек? Ана! Изпуснах я! За малко да вържем двамата дрифтака, ама аз съм спредно. Аз не знам с какво съм да ти кажа, мастери. Задно ти е Силвията. О, помниш ли тук последната ни среща? Помна. Мастери, кажи като изпреварваш да ти отпусна място. Захождам. Върнах се. Малко падахме от играта. Каква игра, бе? Ние паднахме от бензиностанцията, така клекнах да... До туалетата отидох. Иван, Марс, качвай се. имаме проблем. Къв? Мастера използва един шорткът и излетя на някъде. И по това някъде накъде... Качи ли се? Някаква рампичка имаше на един паркинг и той отиде някъде. Марс, качи ли се? Ще се. Кай ти да се качиш не пречи, давай. Добре. Тука. Пак ли падна? Не бе, Морс! Не, падне! Пак паднахме! Иван, не дай да тръгваме. Ти ще изпусне нещо. Ферибота. Ма аз сте на ферибота. Чакай, че не! Изостани! Как може? Чакаме долу! По-добре да отидем да го фаним и да се опитаме да задържим моряка, отколкото да седим всички. Ами да, така е, прав си. Но аз ще там. Стефан, айде заедно да тръгваме, ама изчакай. Момчета, аз съм карал на неутрална, бе. Но то аз на неутрална карам вече 30 минути. С Марс бързо ще да заменим още един път. Аре бе. Жо, и мене ще ма чакаш, момче. Килъра. Пак паднах. Не съм паднал още. Иване, научи ни прякорите, ако може. Сей беше огъза и слагаш певица лента на устата. Ама, виждам къде е мастера и Марса паднали почти. Идваме, аз всъщност на този път съм по-бърз и ги правя нещата. Аз съм на неутрална и бавно и пътувам. Пътувам бавно с 150 миля в час. Аз съм с 100 мили, ама защото вземам този завод отново и за той.
как ги вземам клиентия завой. Ох, мамка, Намалих, карам. Хора, този път взехме завоя. Да не повярваш. Те. Той беше ляв завоя, зато и не го взема. Хора, видях ограничение 40 миля. Според мен пише... С една нула отзади, нали? 400 ли? Ами аз те си мисля. Фак! Добре, жив. А, те завоя как карат с 400 ли? Ебе, Те бе, с 3 турбини, една бутилка нитро. и тъй да. Направо като изтребител съм. Да, ама Но ти те си завоя по-тихо. как ги вземате, бе? Момчета, отидах за малко от банкета, направо настръхнах. Мен ме е страх, защото тук знам, че на едно място има банкет, О, ще момчета, падна долу. аз съм долу. Долу съм. Аз идвам при Свети Петър. Свети Петър ли? О, боже. Идваме. Не, гадници завоя, дет няма банкет, дет има Долу банкет съм вече, само. на пристанището съм. Колко минути остават? 10 минути и 40 секунди. Нали оставаха 10 минути преди малко? Остават 5 минути. Минаваме гадници завоя и сме готови. Абе, човека, какво ми има на колата, брат? Колата ми прави предни салта. Хора, готов съм! А, не съм готов, така има един гаден завой. Хора, в града съм. Верно ли? Да, съм близо. Да. На мене вече ми казаха да се нареждам на... да се паркирам. Абе, Ванда не е паднала. Да не очи да бензиностанцията е той. Добро утро. Аз сега съм на път, тук съм на някакви досадни завойчета. Момчета на първа линия са. Марс, дръж се! Момчета първи са товарим. Няма никой. А, значи бая ще чака. То на кой му се ходи до Антарктика с кола? Казах, Бая време ще отнеме. пишеше в писмото, че ще има и други опоненти. Колко време мислите, че ще ни отнеме? Нямам си и бегла представя. Часове, дни, месеци, години, не. Чакайте, тук е гадната завойче. Аз вярвам, че ние ще успеем. Почти Трябва- отидох да си налея бензин, като не ми трябваше бензин. Трябва Еми, винаги да мислим позитивно. отварям багажника па... Килоре, тук ли сме? Почвай да сваляш багажа. Аз ли? Килоре, как Да, съм влизал Микос. тук? Бе? Нагоре и трябва да ти кажат, продължай. Почна да Ата махам не багажа. тръгва, бе. А, тук има паркинг. Сфорсирай. Окей, аз съм в града. Ма с- И тук Аз въртиш трябва да обратен, отида обратен. бе. Еви, там трябва да има едни костюми, тя ги вземи задължително. Зей ги. Всичко Така е е. взето. Всичко, добре. За това А да. аз се качи в това. Ето тука. Че... Качи се. Чувам се. Стигнахме ли вече или? Идвайте, Да, тук идвайте. сме. На някаква мощ направа съм. Уи! О, фак, има завой. Марс, искаш той отзади. А, така. Май седнал. Идвам. Идвайте тук, разтоварвайте багажа. Добре, аз съм... почти Марс, добре. качи се. Качих се. Елате Момчета. тук до нас. На втора позиция се нареждайте. Килоре, кой има по-шумната кола? Багажникът ти отваря ли са? Да. Сваляйте такова, сваляйте багажите. Костюмите се вземете, на Антарктика отиваме.
Момчета, гасете, гасете, товарим се на ферибота. Айде. Марс, ставай, качвам се на ферибота. Добре. Не може да тичаме. Марс, къде отиваш? И от така продължаваме напред и... Лава? Ето ги! Намери ги, намери. Намерих ги се. Ето Момчета, така! момчета, вижте долу морето. Долу ли е това море? Долу, вижте, вижте. Ме разлива. Стигнах! Прилича на Иван. Еми... И Викам... аз стигнах. Ти Мина. по море видя, бе? Ти мозъка ти морета. Айде! Да тръгваме! Ти море го видях отблизо. И аз. Кида. Еми... Всички ли го видяхме отблизо? Айде. Май.